Аз съм Румен Бояджиев син и искам да ви поканя на 28 септември от 19 часа в зала България на концерта по повод 120 години дипломатически отношения между САЩ и България. На този концерт ще бъде изпълнена моята симфонична поема «България». Тя е създадена през 2014 година и записана от Симфоничния оркестър на Българско национално радио с диригент Григор Паликаров през лятото на 2015 година с финансовата подкрепа на Културния фонд на Музикаутор. Тя представлява един мой носталгичен поглед към вазовата и Йовкова България, към разказите на Елин Пелин, приказките на Ангел Каралийчев, пасторална и любяща към красотата на земите ни музика, в която присъства и духовния елемент, издигането на християнската вяра, силата на духа срещу поробителите, победата на доброто и човешкия дух. За някой това са може би твърде устарели идеали, но за мен това е минало, настояще, бъдеще и единственото спасение за родината ни от лошия свят, който ни заобикаля. Произведението е кратко, но съм се опитал вътре в него да кажа всичко това. Посветено е на паметта на най-големият български композитор, патриархът на българската музика Панчо Владигеров, на когото аз съм доживотен почитател и последовател. Надявам се да отключи у слушателя усмивка, доброта и чувство за гордост, че сме родени в тази мъничка като територия страна, но огромна по дух. Това е второто концертно изпълнение на тази творба, отново под палката на големия български диригент Григор Паликаров и Националният ни филхармоничен оркестър, който за мен е истински флаг на една нация. Очаквам ви на 28 септември от 19 часа в зала България.